Здравейте, това съм аз и моята сестра. Сега ще ви покажем 5 боксови, 5 хватки. Ето е първата. Камалийско гиле. Ставай за другата. Спъването на мазлика. Давай, останаха 3. Давай. И измамното подскачане. Останаха 2. И хватката на ножицата. Давай, давай, хватката на ножицата. Остана една. И за последно, легни. Легни. Това е много сложна хватка. Миризливия чорап! Стоп.